Това е нашият улов от... Кладата сме. Кладата сме. Чудесно! 31 март 2000 и... Не сме 31. 31 сме, бе. 31 ли сме? 31 сме, 31. Това е нашият риболов от 2011 на 31 март. Намираме се на Мартен. Виждате хубавия залез. Ето там си е нашата кочинка. Двете ни въдици. Нашия огън. Ето в момента... Това е моето попче, което е доста така масивно. Малко отцапано, ама то ще се изчисти. Да. Все пак риба. Трябва да се яде. Значи, първата, тази е на Стилян, тази е моята, тази е наша, другата е наша и всичките други са наши. Това са платики, попчета, моронажи. Държахме ги в ето този живарник, който вече е празен. Ето тук ще видите наденици, захранки, води. Стилян му се видя газа, той си ми ръцете. Един приятел е тук паднал от Дунава. Там се беше изръсил и то беше много страшно, защото беше кално. Сутринта валеше дъжд, имаше мъгла. Той се беше подхлъзнал и беше почти влязъл вътре в реката, но с помощта на Даниел и Стилян той излезе. Жив и здрав. Очи до очах проблеми, все пак да иде за риба. Ето там се вижда помпената станция, жълтата сграда. Това цялото е Дунава. И понеже Стилян пак ми каза, ще покажем пръчките. Това са два фидера на Хокойо по 3,90 м. Моя е първия, цената му на макарата е само 85 лева. Макарата на Стилян също е моя, обаче тя е по-евтина, защото нямах нужда. Преди малко видяхме един щъркел, затова виждате, тук виждате мартеницата на Стилян. Бог да я поживи. Така. Късточетата и захранката, нашата кочина. Това си е нашата кочинка, която след малко ще оправим, защото се изнасяме. Че път не чака да се връщаме в Русе. Ето една къща е там, чопихме дървета. Както виждате, ето го и нашия огън. Това е нашия огън, който дори в момента още продължава да гори. И сме от 7 часа сутринта. Че по-рано е, брат. Да, 7 часа го кажа, да. Чакаме още в момента малко да удари някоя друга рибка, ама нещо не ще. И ще видим какво ще правим. Така, това е нашият риболов от 2011 година на 31 март, закриваме месец март. С един обилен риболов, хубавата гледка, леко изгорили. Дами и господа, и изядох няколко попчета преди това, че не гледайте, че тук са попчетата. Хапнахте към 3-4. Тако бяха. Да не се прави. Аз бях началник на скарата, имаше кебабчета. Кюфтета наденица. Пекохме рибата, която беше останала от миналата неделя. И така, бяхме направили един много добър излет. И след малко мислим да приключваме. И виждате, това е един много хубав залив. Залез. Ама го пази, кой си от тия дървета, бе. Тръгваме. Абе да изгорят, бе. И като изгорят такова подпален, тук като поедеш ходиш за риба. Поедеш ходиш за риба. Знам аз колко си долен ти.